Ай! Готови? Така ли бе? Ай, давайте вие. То да ви рече Вало отпадна от играта. Май, не бяхте преценили правилно усилията. Вижте ни рано ги като мен. Просто Марто е по-як и... Първи и наменете малко лапси. Удрали се, бе? Удари ли се? Едно, две, три. Дай мотиката, Давайте с крак. Хайде, това е дебело дърво. мотиката. Последен път. Аре, Вало, я чупи. Айде. Не, може, бат. Може ли? Мога ли да пробвам? Браво, бе! Няма, че няма даже. Тук беше. Това ще трябва да скача Вало върху него. Давайте Вало да скача. Вало е 90 кг, но би трябвало да мога да го щупи. Мотиката вас да мотика. Абе, каква мотика, бе? Имаме Вало, за какво ни е? Мотика. Гледай са. Скачай! Е, това е! Аре, още само 2 пъти трябва да го пречупиш, така и... Аре пак. Давай! Ей, не с един крак, няма стане с един крак. Двата крака, лад. Средата. Не, двата средата. Няма стане. Давай с двата крака, бе. Короче, снимки направи малко, бе. Няма. Искам да има снимки. Давай с двата крака, момче. Чуваш ли, снимките повече се гледат от видео на... Моля? Още един път и ще го щупиш. Дай! Аре, бе! Дай! Близко е! Ако не си падне на гъза... И ще се удържи глава. Аре, бе, Вало! Абе, Марто, я ти скачай върху него, бе. Аз съм 80 кг, да пробвам. Знак си! Дай, бе! Бегам! Бате, не покана дървото от другата страна, ще те има, каза, ще има. Не мога да отпана! Спри! Това няма абсурд, това няма просто. Не го слагай така. Чакай малко.